Великденската програма на Община Благоевград продължи и днес работилница на възпитаниците на Център за личностно и творчество развитие на децата на Благоевград. С музика и танц те поздравиха всички жители и гости на града по повод празниците. Една от най-любимите харесвани инициативи, които Община Благоевград организира за Великден, бе лов на великденски яйца на площад Македония. Децата с ентусиазъм боядисаха великденските яйца и по-късно ги откриха. Разбира се, тази година имаше награди за всяко намерено яйце. Детски смях и добро настроение озари цялата програма.